Здравейте, приятели! Много се радвам, че днес ще бъдем заедно с историята на татко Мумин. Някой от вас чувал ли е за татко Мумин? Не! Сега ще чуете и за татко Мумин, да. Днес ще ви разкажа историята, първата история на татко Мумин, защото той е решил да напише книжка със своите истории. И сега днеска ще бъде първата история за едно приключение. Само изчакваме още мъничко да дойде композиторката Милена, която ще свири на пиано. Да, тя е написала музиката за спектакъла. И още една какичка, която я няма. А пък Здравчето... Къде е Здравчето? А, ето го Здравчето. А ето това е Здравчето, деца. Тя е сценограф, да. А вие знаете Здравчето всъщност, да. Тя е сценографа на тази красива книга, от която ще излязат картинките, които вие ще видите. Да, и накрая след спектакъла пък ще си направите една картичка с корабче. С помощта, разбира се, на големите. Аз ще нарисувам двете. Добре, каквото искаш, това ще си нарисуваш. Добре. Хайде да помогнем сега на Милена и изобщо на нас да започнем представлението, като пляскаме заедно всички. Пляскаме! Славата, взимам със себе си един буркан тиквено пюре. За да не е гладен. И ето така, деца, започна историята на татко Мумин. Жребият бе хвърлен. Татко Мумин пое след съдбата си, предречена му от звездите. Без дори да подозира,
има гора, има полянка, тази, не може би тази, не може би тази, не тази ще бъде. Има гора, полянка, имаме и мен моминтрал, значи има и къща. Готов съм. Ето, представям си, че тази ще бъде добре и висока. След това ще има стълбички, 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 балкончета, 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 балкончета и покривчета, покривчета, покривчета. Ей! Ало, покривчета в средата, виждате ли го? Представям си го да бъде злато. Ама... А тук на вторият етаж ще има една, две, три стаи и едно килерче, да. И едно килерче за моите, да, моите джунджурики. А то... Една голяма гостна, където ще си каня всички приятели, ще играем, ще четем, А тук отвън, тук си представям веранда. И аз съм седнал на един голям люлящ стол с огромна чаша сок и с дълга редица за сандвич. Мисля, че съм малко гладничък. Полянка, да построя онази къща. Та нали ще съсипе полянката и след това как е възможно едновременно да бъда собственик на къща и търсач за приключения. Ух, не става, нали? Избирам да бъда търсач за приключения. Къщата отпада. Ей, приключения, идвам! И момин трол деца влезе навътре в гората. Навътре в гората и близо до реката се случваше нещо много вълнуващо и интересно. А ти кой си? О, аз се казвам пък Моминтрол, роден под щастлива звезда. Под каква звезда? Под щастлива звезда! Знаеш ли, че според астрологията звездите предричат раждането на един твърде необикновен Моминтрол? Това също съм аз. Знаеш ли, че ако бях се родил само 5 минути по-рано, сега щяха да се пристрастя към компютрите, може би. А пък ако бях
беше изключително интересно и вълнуващо, защото той срещна първият си приятел. Фредриксон беше неговият първи приятел. И от тук нататък започнаха хубавите и вълнуващи неща. А, Фредриксон не обичаше много да говори, а Муминтрол пък беше много любопитен и се чудеше как да завърже разговор. Какво да измисля, какво... А! Извинявай, искам да попитам, тук има ли риба? Риба? Каква риба? А, това ли, въдицата ли? А, това е на подарък от моя племенник за рожденият ми ден и аз реших да я използвам, защото... Също искаш ли да те запозная с моя племенник? О, искам, разбира се! И още един приятел, колко вълнуващо! За един ден двама приятели! Добре, хайде! Той къде живее? Той живее малко по-навътре в гората, в една кутия от кафе. Хайде, идвай! Следваш ли ме? Идвам! И двамата приятели деца се запътиха към кутията за кафе. Да, а тя беше там, пълна вътре в гората и пак близо до реката. И някъде там, между дърветата, някой се щураше. А копче, когитка, капачка, си събирам в кутийка, аромата си подбирам и в кутийката те откривам. Ето ме кутийка, аха! Редя това топце тук, слагам тази кукичка там. И с връвчицата от вчера мисля да се покатерям и наклонна в този час. Кукичка ще правя аз. Топте кукичка капачка, си събирам тази кутийка, аромата си подбирам и в кутийката те скривам. Ето вече ме няма. А се трябва и да сготвя. Имам само 5 яйца. Вкусна готвичка се спрета. Вкусниче комплет яйца. Колко се вълнувам, днес Фредриксон ще ми дойде на гости, защото ще ми показва за онази тайна, която цяла седмица ми говореше за нея. Нямам търпение. Хей! А племенико, къде си? Племенико! Племенико, къде си? Много странно. Винаги иначе е тук някъде се върти с дърветата, нещо подрежда, търси копчета, топчета. Племенико, къде си? Здравей, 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 Фредриксо! Как ме дърда, аз тъкво ти подрежда копчетата, топчетата. Здравей, Фредриксо! Нали днес ми показа за онази тайна, за която цяла седмица ми говореше? А я ми кажи, кой е този с теб? Здравей, здравей, много ми е приятно. Аз се казвам Пархазито. А ти как се казваш? Здравей, на мен много ми е приятно. Аз се казвам Муминтрол. Добре. Фредриксон, моля ти се, нали те ме изсака, трябва да ти подреда копчетата, топчетата, да си дама някакви неща, преди да ми показваш онази изненада. Извинявай, обаче. Изненада? Чухте ли някаква изненада? Не. Ей, Фредриксон, каква изненада говореше Пархалчето? Може ли аз да дойда да я видя? Фредриксон, може ли? Може, може. Добре, хайде, тръгвайте след мен. Хайде, племенико, идваш ли? Идвам, разбира се, тук вече всичко съм си направил. Идвам, разбира се, и чакай малко, хей! Хайде, Муминтрол, идваш ли? Идвам, идвам! Ама много бързо вървите! Разбира се, защото много се вълнуваме. Ей, Пархалче, искам да те попитам нещо. Питай ме, питай ме! Ти някога, дали си боядисвал кора? Кога да бъде забладитвал? Чакай да се помисля. Хайде, Муминтрол, идваш ли? Идвам, идвам, ето тук. Добре ли? Да, тук е добре. Сега да се помисля малко, дали съм боядисвал кораб? Не, кораб не съм боядисвал, обаче. Да ви кажа, един ден трябваше да направя 150 картички. Това са много, нали? Да.
Защото имам 150 предостеда. Значи да се направим 150 картички, най-различни и уникални. Всъщност, Фреде, Соня, я чакай малко да ти попитам. Ти каква трябва да се уточним, каква трябва да бъде хартията? Фредриксон! Да не би това да е онази изненадата, която ми говореше? Да, да. Това е изненадата! Деца, тук си ли? Изненадата! Къде да отида? Къде да отида? Къде се дали? О, леле, къде? Може би тук се стане най-добре. Е, Мумитрол, къде изчезна? Мумитрол! Ето бе, ето ме! Ето тук! А за мен тук добре ли ще бъде? Ето аз предпочитам тук! Аз предпочитам тук! Добре ли, Фредриксон? Пърхалче, моля ти се малко по-спокойно, защото аз също много се вълнувам. И тогава Фредриксон се изправи, вдигна ръчички. Проточи, братленце! Краката му започнаха да трептят. Той седна, защото пред тях се откри. Еха! Кораб! Това е истински кораб! Това е истински кораб! Фредриксон! Фредриксон! Ти си гениален човече! Ау. Как си го построил този кораб, деца, представете ли си? Фредриксон е имал мечта. След това тази мечта най-вероятно е взел и я нарисувал някъде на един лист. И след това всеки ден е идвал тук на полянката и е строил този кораб. И сигурно това се е проточило много дълго време. Обаче Фредриксон не се е отказал от мечтата си и вижте, тя е станала реалност. Това е истинската мечта на Фредриксон. Еха! Фредриксон, я ми кажи, как ще се казва този гениален кораб? Как ще се казва? Ах, съмислих много по въпроса, докато правих кораба. Прочетох книжки за корабокрушение, за приключения, обаче... Не знам. Също само знам, че надписът ще бъде в тъмносино. Е, как така кораба трябва да има име? Нали всеки кораб си има име? Да. Нали, деца? Да. Да. А как би могъл да се казва този кораб? Искате ли да му измислим име? Ами, хайде тогава да предложете нещо. Папагал! Добре, корабът папагал, добре и друго. Лъв, хубаво. Имаш ли идея? Хледец. Как? Тигър, палячо, тигър, друго. Цвете, палячо, тигър, цвете. Ами, бор. И бор. Добре. Пътладжан? Колко интересно! Пътладжан. И тигър пътладжан. Колко е вкусно. Добре. Сега искате ли да видим обаче пърхалчето какво ще направи с корабът? Как ще го боядиса и как ще го надпише? Искате ли? Да! Айде да видим. Така, Фредриксон. Фредриксон, аз съм толкова развълнуван. Толкова съм развълнуван. И сега да ти казвам, докато стоях там между дървета там, се сетих, че в моята кутия, за кафе е тази, която с копчета и топчета, имам една огромна кутия с червена боя. Също така, имам една малко по-малка кутия с синя боя. И си представям, ето този кораб, който ще изглежда червен, с тъмно си надпис. Деца, какво мислите по въпроса? Да. Хареса ли ви? Да. О, чудо! Чува си, децата хареса кафе. Ами аз бях сложила яйца. Леле! Нещо не е станало, ама че работа! Пърхалчето толкова се беше развълнувал, че беше забравил, че беше сложил яйца на готово. А през това време, Мумитрол, Фредриксон, моля ти се, разкажи ми, много съм любопитен, как си направил този гениален кораб, а? И Мумитрол седна, деца, и заслуша се и такива огромни очи, макар че нищо не разбираше от цифри и от чертежи. И Фредриксон започна. Това е моята мечта, скоро да плава в морето, скоро да плава в морето. Взех лист и молив и нарисувах това. О, вижте това. И нарисувах това. А после започна истинската работа.
направя корабът. С вятър и рул в ръка, с вятър и рул. Запчати колела, запчати колела, ветрило и ура! Да. За да потегли корабът, с вятър и рул в ръка, с вятър и рул в ръка. Запчати колела, запчати колела, ветрило и ура! Токс. Да. Фредриксон, нали? Той не обича да говори. И се чу. Яйцата готов съм! И двамата приятели много бързо се ориентираха към кутията за кафе. Какво ли е сготвил моят племенник? Колко е добро! Ето сега, едни яйца за Фредриксон и едни яйчица за Мумитро. Ей, че вкусно изглежда! О, колко е вкусно! Така бях огладнял. Какво? Какво? Какво е това? Падна Мумитрол. Какво е това, знаете ли, какво е това, деца? В тигана има запчато колело при яйцата, вижте! За... Ма как ви яйцата запчато колело? Паркалче, как? Яйцата как? Какво е това запчато? Кол... Еми, ето виж. Запчато колело. Какво? Запчато колело? Извинявам се много, Фредриксон. Аз и толкова не съм искал това. Извинявай, Фредриксон. Извинявай, аз без да разбирам. Нали ти знаеш, аз колекционирам. Чакай, не се притеснявай. Знаеш ли? Това запчато колело ще помогне на корабът да излезе в открито море. Значи съм помогнал! Добре, отивам тогава да поедисам кораба! Хайде, взимай четка и боя! Готов съм! В червено, червено ще бъде отпред, в червено ще бъде отзад! В червено ще бъде отпред, в червено ще бъде отзад! Мат, четка тук, мат, четка там, тяло! Червено покривам аз. В червено ще бъде отпред, в червено ще бъде отзад. В червено ще бъде отпред, в червено ще бъде отзад. Мат, четка тук, мат, четка там, цялото корабче в червено покривам аз. Напис тук, тук малко. И тук малко, готов съм, готов съм. Ей, харесва ли ви корабът? Ай, на мен ми харесва. А Фредриксон, ела да видиш как съм направил корабът. Ей! Хайде, Фредриксон, ела да видим как пръхалчето е боядисал корабът, че нямам никакво търпение да видя какво е направил. Ма той наистина е много красив. Виж го, целият е червен и... децата не казаха ли някакви други думички, пърхалче? Мисля, че бяха лъв, тигър, нещо. А тук пише адвентуре. А не, адвенчър. Адвенчър? Какво означава адвенчър? Знаете ли какво означава адвенчър? Адвенчър какво означава, пърхалче? Оле-ле, как задуха силят вятър. Адвенчър означава приключение. Това е корабът на приключенията. Много се извинявам, деца, аз такова забравих за тези думички. И тъй като това е един кораб за приключение, и аз реших така да го нарека. Много е хубав корабът на приключенията. Фредриксон, какво ще кажеш? Еха, и на мен много ми харесва. Значи сме готови да отплаваме в открито море. Хайде, качвайте се! Ей, Фредриксон! Искам да ти кажа, че на мен ми писа в моята кутия. Може ли да дойда с вас да плавам в морето? Моля ти се да дойда на приключение, Фредриксон. Моля ти се. Добре, хайде. Отивай много бързо да си сягаш багажа и идвай. Чути, трябвам на приключение. Добре,
Чакай сега, да имам за всички неща. Така, и отивам да се сядам на газа. Леле, колко много неща ми предстоят. Хайде, Мумин-трол, качвай се в кораба. Добре, качвам се. И потегляме. Хей! И дама не потегля. Слизай от кораба. Добре, слизам от кораба. Помагай, помагам. Хайде заедно отиме. Ами сега какво да правим? Я да огледам кораба. Знаеш си. Той е затънал, защото е много тежък, нали? И сега как корабът ще го накараме да отиде до реката поне? Та-та. Значи, какво трябва да направим, деца? Трябва да направим така, че водата да отиде при корабът, нали? Щом той не може да отиде при водата. Да. А какво трябва да... Какво да измислим обаче, за да накараме... Вятър трябва да го бутам. Какво казваш? Вятър трябва да го бутам. Вятър, ама виж, че не помага. Той се стои тук, се е закотвил, се е за... Не става. Трябва да мръднем тревата, да изкопаем. О, това е много работа. Не ми се работи. Така? Малко дъва. И какво да направим с дъвата? Да изкусим тревата. А, да изкусим. Ами нямам коса. А ти имаш ли? Ами да. Ей, забравим се, нищо. Може би трябва нещо голямо, трябва да дойде, за да цокне във водата и тя да отиде при корабата. Дръжка! Давай там си пърна дръжка! Трябва ли голяма дръжка? Трябва ли голяма... Хрумна ми нещо, чакай от твоята дръжка ми хрумна нещо. Деца, благодаря ви, сетих се! Ще извикаме големия дрон Едвард. Вие не сте го виждали сега, ще го видите. Ще го помоля да седне в реката. Едвард, ще ми помагате ли да го извикаме? Да! Хайде! Едвард! Едвард! Еха! Вижте, оба! Вижте какво голямо нещо и оранжево се появи в гората. Това е Едвард, деца. Едвард, погледи тук долу, аз съм в Фредриксон. Едвард, чули, викаме те. Искаме да те попитаме. Случайно ти къде ще се къпеш днес? Я да видим къде ще се къпе Едвард. Аз съм големия дрон, не ще се къпя в морето. Аз съм славния дрон, не ще се къпя в морето. Аз съм големия дрон, не ще се къпя в морето. Аз съм славния дрон, не ще се къпя в морето. Сажо и хубаво е в морето, пясъкът ситен и нежен гости. Топло и мокричко е в морето, дрондове, дрондове, дрондове. Свежо и хубаво е в морето, пясъкът ситен и нежен почти. Топло и мокричко е в морето, дрондове, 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 да се къпе море. Естествено, че ще се изкъпя в морето, ти какво си помисли? И как в морето? Тук имаме река. Едър! Защо не се изкъпеш в реката? Виж колко е хубава! Също пясъка нежен! Много ще ти хареса! Хайде! Каквото всяка бубулечка знае, че във всяка река камъните са толкова малки и са толкова остри, а ти знаеш моите нежни ходила. Не в никакъв случай! Едвард, моля ти се! Изкъпи се в реката! Тя също е много хубава! Моля те! Моля те! Виж, всички ти се молим! И аз и децата тук! Умоляваме те! Хайде, Едвард! Добре тогава!
Добре, ще го направя заради децата. Само му мислете, ако нещо сте ме... Добре, пазете се, идва! И дронът започна да престъпя гората. И тогава всичко, което беше отясно, отлетя! Да, така. Всичко, което беше отляво, като всичко отлетя. Дронът е да се засили. Засили се и... Цапна в реката и... Помощ! Помощ! Само да ми паднете! Само да ми паднете! Ходилата ми! Какво ми се случи с ходилата? И една голяма приливна вълна на вето! Сили точно към кораба! И тогава Фредерсон, хайде моментал, скачай! Трябва да управляваме кораба! Идва приливната вълна, готов ли си? Не, още не съм готов! Къде да седна? Седни тук отпред, аз ще седна от тази страна, защото съм по-близо до руля. Готови ли сме? И ако кораба почти да се завърти, когато на кораба малко подбута от тази страна. И той започне, деца, да се движи между дърветата. Задвижиха се за цъпните колела. Те от своя страна пък задвижиха водното колело. Водното колело започна да изтегля кораба. Движеше се. Вълните го носеха. Носеха го между дърветата. Палубата цялата се напълни в листа. И още една приятна вълна и... Море! Това е морето! Морето! Хей! Видяхте ли, да ние сме в морето? Да, ние сме в морето, обаче... А! Някой ми липсва! Кой ни липсва? Деца, кой ни липсва? Кой липсва? А пархалчето ли? Пархалчето липсва! Пархалче, къде си? Пархалче! Пархалче, къде си? Идвай! Изгубих си цялата колекция от дъпчета и копчета. Тази приливна вълна като дойде и всичко ти изгубих. Но съм щастлив, че съм вече на кораба и всички сме заедно и потегляме! Напред с кораба по синьото море, напред с кораба ни плаваме. Напред с кораба по синьото море, напред с кораба ни плаваме. Приключения, вълнения, привещия, приключения, това очаква ни. Приключения, времещия, вълнения, приключения, това очаква ни. Ей, колко е хубаво и вълнуващо! Напред с кораба по синьото море, напред с кораба ни плаваме. Напред с кораба по синьото море, напред с кораба ни плаваме. Приятели, що ние сме, с всичко ще се справим. С бури страшни, с дъжд, проливец и звълни огромни. Приятели, що ние сме, с всичко ще се справим. С бури страшни, с дъжд, проливец и звълни огромни. Напред вървеше корабът с тримата приятели. И те много се вълнуваха от предстоящите приключения. Та всеки един от тях си имаше корабни задължения. Пархалчето обичаше много да готви, нали знаете? Та той готвеше на кораба. А Фредерсон управляваше кораба, защото той го беше построил, нали? А Муминтрол по цял ден гледаше звездите, морето и облаците. И както се движеше кораба по едно време, на небето се появи един облак, още един облак. Оу! Ама такъв нарисуван, нали виждате? Ето го, вижте го те нарисуван. Този облак обаче много си хареса корабът и започна да се насочва към него. Премина през релинга, през кил Валтера, насочи се към палубата, сгуши се и се спа.
участвала на облаците. Виждал съм ги в книжките. А, казвам. Наистина нямаше нищо страшно. Облаците. И както си плаваха всички и мълчаха. О, не, казвам. На небето започна да се появява. А, още един облак. Още един облак. Вижте какъв е голям и огромен! Колко станаха облаците! Два облака! Я да видим! Още един облак! Колко станаха облаците? Три облака! Да се разбъркват в небето. Тези облаци. Излезе страшно буря, вятърът излезе. Започна да бута кораба в едната посока, тук в другата посока. Вълните от дясно. Какви големи вълни. Големи вълни се поливат от ляво. Фредриксон тогава. Хей, приятели! Пархалче, влизай в лодвоската кабинка. Затвори очите и деца, моми Трол легна на палубата, затвори си очичките и започна да си казва: Ей, мен не ме е страх, защото сега се намирам в любимата ми градина. Цялата е покрита с цветя и пеперуди, навън има слънце. И след малко ще ме извикат да си изял пясното мляко с лафини и лешници. Да, обаче това нещо не съществуваше, защото те бяха в една огромна буря. Ей, добре, всичко наред. Аз съм здраво, съм върнал руля. Корабът се пускаше надясно, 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 надясно. И по едно време една вълна, облъчи ми към вълна. Една вълна искаше една вълна, вижте, вижте. И тази вълна се надигна, тогава корабът започна да се обръща ето наляво. Тогава облъчно се откъсна. Ей, похвана! Приключения! Ей!
звезди, небето и облаците, и морето и вълните. Сега ни очаква големия цел, очакват никакъв приключения и срещи велики на сърце сили, с тази и весели същества. Дядък издува планата ни, върши се в захват колелата ни, ни приключенци не виждани сме, готови, готови на добър час. Вятър издува плотната ни, въртят се в захват колелата ни, ни приключенци не виждани сме, готови, готови на добър час. Браво! Браво на нашите приключенци! Мили деца, това беше първата история на Татко Мумин. Благодаря ви, че бяхме заедно в историята на Татко Мумин. Благодаря на големите приятели, че доведоха малките приятели. И всички заедно бяхме в историята на Татко Мумин. Сега, който иска и любопитен, може да дойде да разгледа декора, как се преместват вълните, как се вдига къщата и да види куклите. А пък след това ще си направите картичка. Искате ли? Хайде! Може и да посвирите и да пианото. Хайде! Кое каквото си избере? Да? Добре! Ама и тук отпред останете и ще ви ги показвам. Ето това беше Фредриксон, нали? Това е Фредриксон. Ето тук ги слагам. Това беше, как беше? Мумин трол, нали?